Добър вечер. Добър вечер. I have been given an interesting challenge this evening. На мен ми дадоха тази вечер едно особено предизвикателство. I've been asked to speak slowly. Помолиха ме да говоря бавно. I've been told I'm going to be interpreted. Казаха ми, че ще ме превеждат на български. And I've been given 5 minutes. И ми дадоха точно 5 минути. I will do my best. Ще направя каквото е по възможностите. Forgive me if I fail. О, простете ми предварително, ако се проваля. There are many truths in the Bible. Има много истини в Библията. But in the book of Ecclesiastes we find a very strange truth. Но в книгата Еклесиаст намираме една особена истина. It says of the making of books there is no end. И там се казва, че правенето на книги няма край. That is so true. Това е толкова истина. Last year, worldwide, 2 million books were published. Само миналата година по целия свят бяха публикувани и издадени повече от 2 милиона книги. So the question is, why am I so passionate about the book we're launching tonight? И въпросът е защо толкова много се вълнувам за това българско издание, което празнуваме тази вечер. And I can see 6 reasons. И виждам 6 причини за това. First, it's a book written by people who have a Christian faith. Първо, това е книга, която е написана от хора, в нея са включени автори, които изповядват християнската вяра. It's written by Bulgarians. Написани са творбите от български автори. Published in Bulgarian. Издадена е на български език. And it's a book of contemporary poetry. И това е книга, сборник със съвременна българска поезия. From 2 million books, we have come down to what is now a unique book. От 2 милиони книги, издадени по света, сега се съсредоточаваме върху една единствена книга. The book we're launching tonight is unique. Тази книга, която тази вечер празнуваме, е уникална. It is also a beautiful book. It's been beautifully published. Тя, освен всичко друго, е и много красива книга, много добре издадена. And finally, it's an anthology. И накрая бих искал да кажа, че това е антология. And I love anthologies. Тя е с антологичен характер, а аз обичам антологии. Because in an anthology you have contributors who are well known and established and have already been published before. Защото в една антология по принцип са включени утвърдени автори с признато творчество. Combined with new talent. Редом до нови таланти. You discover new talent in an anthology. Обикновено в една антология търсим да открием нови таланти. And it's so exciting for that new talent to see their works for the first time in printed page. И толкова вълнуващо за младите таланти да видят своите неща отпечатани за първи път в книга. I was for a number of years managing director of 21 bookstores in England. Преди години бях директор на 21 книжарници в Англия. And I introduced something called Book of the Month. И тогава трябваше да представя книга на месеца. And the pressure was always to have the best-selling book as the book of the month. That was what the pressure was. И натиска върху мен беше винаги да избера онази книга, която най-добре се продава, бестселъра на месеца. But I used to resist that pressure. Но аз се съпротивявах на този натиск. There are many books that entertain. Има много книги, които са развлекателни по характер. Many books that inform. Много книги, които имат информативен характер. But I believe the book of the month should be a book that impacts on people's lives. Но аз вярвам, че книгата на месеца би трябвало да бъде книга, която има огромно влияние, оказва голямо влияние върху живота на хората, които четат. And just as the book of Psalms has impacted on many people's lives over generations after generations. И точно както книгата на Псалмите е оказала огромно влияние векове наред върху живота на хиляди хора. I believe that this book will have a significant impact on the lives of people in Bulgaria. Аз вярвам, че и тази книга ще има голямо влияние върху живота на много хора в България. It's very interesting what happens to books that we have. Много е интересно това, което се случва на книгите, с които разполагаме. The danger is they become like tombstones in a cemetery. Опасността е те да се превърнат в надгробни камъни. We look at them. Гледаме ги. We put them on the shelves. Слагаме си ги, подреждаме си ги на рафтовете в библиотеката. And we only
remember them once a year when we dust the top of the books. И от време на време, може би веднъж в годината, почистваме праха от тях. But I love the cover of the book we're launching tonight. Но на мен ми харесва много корицата на книгата, която празнуваме днес. It is a picture of a dandelion. На нея е изобразено едно глухарче. And you can see on the cover, the seeds are being spread, the seeds are being blown away. И виждате на предната корица, че пухчетата от тези глухарчета летят и се издигат нависоко. That is God's will for this book. Това е Божията воля за тази книга, вярвам аз. It does not stay on your shelves like a tombstone. Не да стои като надгробен паметник на библиотеката ви. You give it to your friends for Christmas as gifts. А да я раздавате, да я подарявате на своите приятели като рождествен подарък. You leave it in your house or your office where people can see it and just browse through it. Или да я оставяте на достъпно място, било в къщата си или на работното си място, за да могат хората да имат достъп до нея. So that God can speak to people in a way that he might not find in other ways to speak За to да people. може Бог да говори на хората по този начин, чрез поезия. Just finally, a quotation from Thomas à Kempis. Thomas à Kempis. И накрая един цитат от Тома Аквински. He was a spiritual man many years ago who wrote a famous book called Imitation of Той Christ. е бил духовен водач преди няколко века. And he said this. И той казва така. If you get a reward for giving your neighbor a cup of water, Ако получавате награда за това, че сте дали чаша вода на своя съсед, how much more will your reward be? How much more will your reward be колко много по-голяма би била вашата награда, if you give a book ако подарите на съседа си книга, that opens up the truth of eternal life която отваря истината за вечния живот to your neighbor? за вашия съсед. God bless you. Бог да ви благослови.